Добре. Защо притеснявате, че ви записвам вече? Е, вече 17 секунди си записваме, така че и културното се чува. Моля? Добре. Това, с което продължаваме, е схеми за управление на съоръжение. Това са основите на схемите. Сигурно трябва да пусна... Да, няма да е зле да пусна проектора, защото аз си говоря, записвам се и това, което ви преподавам, го виждам само аз. Да. Вече мисля, че се запознахте с начините на работа на командно-квитирските ключове, изобщо на командните ключове. Така че тази част от схемата ви е понятна. Това е типична схема за управление на прекъсвач. Уточняваме, че тази схема е тя е непълна. Има много неща, които трябва да се допълнят. И в последствие, при четенето на схемата, аз ще обясня какво допълнително трябва да се сложи. И то е сложено в последващите схеми. Когато говорим за управление на комутационни апарати, ясно е, че това управление може да става и редно да бъде местно или ръчно дистанционно. Може да бъде автоматично. Какво означава автоматично управление? Първо да започнем с ръчно дистанционно. Нищо сложно, няма с командно квитиращ ключ. Автоматичното управление, когато имате някаква автоматика, която извършва включването, примерно АПВ, АВР, тогава командата за включване на прекъсвача се организира автоматично. Телемеханично е общото название на управлението с отдалечен достъп. Как ще бъде реализирано телемеханичното управление е друга тема. Дали ще има изцяло телемеханична уредба, която получава сигнал от диспетчерски пункт, или това телемеханично управление ще бъде сведено до ниво бейконтролер, като бейконтролера всъщност организира телемеханичното включване или изключване на съоръжението, е друга тема на разговор. Всеки един комутационен апарат в разпределителните уредби е редно да има тези три типа включване. Телемеханично, автоматично и ръчно дистанционно. Съответно за изключването, извинявайте, отново ръчно дистанционно, което се организира с командно квитиращ ключ. Автоматично изключването може да бъде от най-различна автоматика, от релейни защити, телемеханично, съответно да може да се изключи от отдалечен команден пункт, и ръчно местно. Пример за ръчно местно включване и изключване са бутоните на прекъсвачите. Те могат да бъдат с механично действие, могат да бъдат с електрическо. Съвременните прекъсвачи, при тях това е опция. В смисъл, трябва да си поръчате. Бутоните на панела на прекъсвача да директно да въздействат на механичната система или да въздействат електрически.
Има такава опция при някои от прекъсвачите. Когато тръгнете да гледате каталозите, обърнете внимание, че може да реализирате и такова включване и изключване. YC, YT, както може да се усетите, са бобините за включване и изключване на прекъсвача, който всъщност представлява обекта, който управляваме, и тази схема е с директно управление на прекъсвача. Как работи тя? Нека да прочетем изходното положение на прекъсвача, на схемата, след което да видим как включва, как изключва и да продължим с следващата схема. Изходното положение на схемата е следното. Първият нормално отворен контакт на релето за телемеханично, чакайте да разкам, на релето за телемеханично включване е в... забелязвате ли как са направени поясненията? Срещу всеки ред. Виждате ли? Има пояснение. По този начин вие трябва да ги правите също. Ето ги поясненията. Това е принципа за правене на схемите. Всеки ред завършва с пояснение какво прави реда. И така, първият нормално отворен контакт за телемеханично включване е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за телемеханично включване. Първият нормално отворен контакт за автоматично включване е в отворено положение, защото нямаме подадена команда за автоматично включване. Всички съоръжения се, както на еднолинейните схеми, така и на вторичните схеми, се изобразяват в отворено положение, което означава без напрежение. И така, има една малко оговорка, която ще направим, за да може да работи схемата. Ето тези предпазители за шинки управление ще бъдат затворени. Аз като тръгвам да трия, те автоматично ще се изтрият, но представете си, че са затворени. И така, ключа в положение изключено и връзка между клема 3 и клема пред няма към включвателната бобина е подаден отрицателен потенциал, а положителният се прекъсва от ключа за управление. Ключа в положение изключено, връзка между клема 3 и клема 4 няма. Към изключвателната бобина на прекъсвача е подаден отрицателен потенциал и положителният потенциал по този клон от веригата се прекъсва от пакета 3-4 на ключа. Първият нормално отворен контакт за автоматично изключване на прекъсвача е в отворено положение, тъй като нямаме подадена команда за автоматично изключване. Тук има една малка грешчица, сега ще оправим. AC2, тук е 2. Да кажем едно. Да е различно ролето. Второто роле за телемеханично изключване е в отворено положение, не е заработил и неговият първи нормално отворен контакт е в отворено положение, като веригата към изключвателната бобина на прекъсвача е прекъсната. Бутонът за ръчно местно изключване не е натиснат и към изключвателната бобина не е подаден положителен потенциал. Към нея има само отрицателен, който стига ето тук. Разбира се, положителен потенциал също стига, извинявам се, отрицателен потенциал също стига и до тук. Добре, това е изходното положение на схемата.
Кажете как да включим. Прекрасно. Затваряме първият нормално отворен контакт на релето за автоматично включване, при което подаваме положителен потенциал към включвателната бобина и тя заработва. Прекъсвача включва. Това е. Как можем да изключим прекъсвача? Зареждаме ключа от положение изключено в положение команда изключено. Тогава имаме връзка между клема 3 и клема 4. Подаваме напрежение към изключвателната бобина и прекъсвачът изключва. Тази схема е само за учебни цели. Тя не работи. Запомнихте ли? Единствено и само за да поясни начините за включване. От тук нататък ще развием. Може ли само да питам? Положението и едно фиксирано? И едно не е фиксирано. И едно се връща, като пуснете ключа, той се връща в положение и. Ето е стрелката. Защо тази схема е за, само за учебни цели, ще видите след малко. Друг начин за управление на съоръженията е чрез допълнителен чрез междинно устройство. Най-често това са релета. Те се използват тогава, когато имате малогабаритни ключове или когато токът, който трябва да се прекъсне, е много голям, т.е. самите контакти на ключовете имат недостатъчна комутационна способност, тогава евентуално използвате релет. Тази схема обяснява точно това. Това е реле команда включване. Това реле се нарича реле команда изключване. Ключът е трипозиционен с устойчиво неутрално положение или нулево положение. Тази част от схемата, която е отбелязана с едно, е... Чакайте само малко да го направим. Ето тази част е... Ето тази. Това е едно. А две... е ето тази част. Те не са изобразени. Разликата в двете схеми е, че на мястото на ключа тук се слага един контакт. И тук още един. А този ключ се изнася и неговите контакти се пускат през контакта на това реле. Схемата, която виждате, е тук. Сега разбрахте? Няма абсолютно нищо сложно. Вече обяснихме как работи схемата. Това е единствената разлика, че имате междинен орган, който при подаване на команда за включване заработва и съответно се затваря първият нормално отворен контакт на релето за команда включване или съответно при подаване на сигнал за изключване първият нормално отворен контакт на релето за команда изключване. И такова положение включва. Ясно? Да. Добре. Как да решим проблема с работата на схемата и
ограничаване от една страна продължителността на командата към включвателните и изключвателните бобини, защото те са голяма част от бобините са предвидени за кратковременен режим на работа, а не за продължителен. От друга страна, за прекъсване на на веригата без, при условие, че комутационната способност на контактите, намиращи се в командно-петиращия ключ, е недостатъчно. Решението е простичко. И то се нарича използване на допълнителни помощни контакти, които всъщност са блок контакти на прекъсвач или на съответното съоръжение. Сега тук това, което не е дописано, че имате тук едно, а тук имате две. Ето това е едно и две. Сетите ли се? Така. Какво се случва тогава? Нека видим сега как работи схемата. Ключа в положение изключен. Връзка между клема 3 и клема 5 няма. Първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение. Към включвателната бобина е подаден отрицателен потенциал, но положителният потенциал е прекъснат от ключа. Връзка между клема 3 и клема 4 при положение изключено на ключа няма. Вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача е в отворено положение, защото прекъсвачът е в изключено положение. Да обяснявам ли какво е блок контакт? Добре. И веригата е прекъсната от ключа за управление и от вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача, който е в отворено положение. Към изключвателната бобина е подаден само отрицателен потенциал. Ако завъртя ключа в положение положение включено, тогава състоянието на схемата не се променя, тъй като няма връзка между клема 3 и 5, няма връзка между клема 3 и 4, а освен това не се осъществило и превключване и заработване на прекъсвача, съответно превключване на неговите блок контакти. Когато се подаде команда за включване, т.е. ключа в положение, само да го направя както трябва, положение V1, тогава се случва следното. Връзка между клема 3 и клема 5 има, видяхте ли точката, през ключа, през първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача и през включвателната бобина на прекъсвача протича ток и прекъсвача включва. Когато прекъсвачът включи, се отваря неговият първи нормално затворен блок контакт и се затваря неговият втори нормално отворен блок контакт. Когато се затвори вторият нормално отворен блок контакт, нека да видим какво се случва. При отваряне на нормално затворен блок контакт се прекъсва веригата. Всъщност тук имаше връзка между клема 3 и клема 4 в положение команда включване няма. Съответно, въпреки че вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача в затворено положение,
Веригата е прекъсната от ключа и прекъсвачът остава в включено положение. До тук нещо ясно? Добре. Пускаме ключа. Той се връща в изходно положение, съгласно стрелката. Не изходно, а в положението, което е показано на стрелката. Това е положение включено. При положение включено връзка между клема 3 и клема 5 няма. Няма връзка между клема 3 и клема 4. И прекъсвачът остава в включено положение. Въпроси? Схемата е готова за изключване. Да, схемата е готова за изключване. Ако завъртим ключа в положение команда за изключване, команда изключване, тогава прекъсвачът ще изключи, след което неговите контакти ще се върнат в изходно положение, изходно положение и схемата ще се възстанови в изходно положение. Разбрахте? Така. Има една малка особеност. Тя е много видна при ето тази схема. Аз ще изтия тук там. Това не трябва да се дадат. Сигурно, е така става по-лесно. Не знам дали ги не изтихна всяка. Да. Не всяка. Така. Нека да разгледаме един малко по-специфичен случай. И то е следно. След подадена команда за включване или изключване, или да кажем, че след че едновременно се подава команда за телемеханично включване и автоматично изключване. Какво ще се случи? Първо прекъсвачът ще включи. След което ще изключи. После пак ще включи. После пак ще изключи. Всъщност, така като го гледам, едновременно, даже не и тази схемата, едновременно ще се подаде команда за включване и за изключване. Не е тази схемата, направо да се върнем към тази. Ако ето тук аз подам команда, ето тук подам директно команда за включване и команда за изключване, много ясно се описва това. Да видим как работи схемата. Станало ли някаква неизправност в веригата? Еми, през първия нормално затворен блок контакт на прекъсвача се подава положителен потенциал към включвателната бобина на прекъсвача и тя включва. При включване на прекъсвача, първият нормално затворен контакт блок контакт се отваря, вторият нормално отворен блок контакт се затваря. Обаче, тук и веригата се прекъсва, разбира се. Тук обаче имаме подготвена верига за изключване и при тази подготвена верига за изключване и поради ето тая връзка тук с плюса съответно прекъсвача изключва. При изключване на прекъсвача втория му контакт се отваря, първият му контакт се затваря и отново прекъсвача включва. И така включва, изключва, включва, изключва. До кога? Какво според вас би могло да се случи? Вариантите са два. Ако бобината е за кратковременна работа, в един момент няма да издържи, ще се прегрее и ще изгори. Това е лекия вариант. Сменяте бобината, пренавивате и нещата вървят напред. Но има вариант, в който бобината не изгаря. Не, високоумна е. И температурно размерен. Има такива бобини. Тогава прекъсвачът продължава да работи в този режим, докато не получи механична повреда.
В веригите за управление на прекъсвача, точно така, като шевна машина. Само че от тези, които шият дебелите кожи. Ами, ако сте чували как работят тези машини, които шият дебели кожи, те работят по точно същия начин, бавно. Да. В веригите за управление на прекъсвачите се слага така наречената блокировка против многократно включване на прекъсвача. Това е единствената блокировка, която се слага в веригите на прекъсвачите. Стандартно в веригите на всички прекъсвачи. В много специфични схеми вие ще видите блокировки в веригите за управление на прекъсвачите. Примерно, такава блокировка има в шиносъединителните прекъсвачи. Но това е една друга тема, като стигнем до блокировки. Може да я засегнем, може да не ни остане време да я засегнем. Как работи тази блокировка? По много прост начин. Преобразува включвателния импулс в изключвателен. Като едновременно с това блокира включвателния импулс. Всеки един от вас има различен вариант за реализиране на такава блокировка във вашата курсова задача. Аз тук ще ви обясня, мисля, че ще разгледам и три. Да. И така, първият вариант. Блокировка от контакт на бобината за изключване. Уточняваме, че събраните прекъсвачи имат такава вградена блокировка вътре в конструкцията си, но трябва внимателно да гледате схемите, защото има вероятност някои прекъсвачи, аз съм виждал такива, да са с опционална такава блокировка. Да, трябва да се поръчва допълнително. Това означава опционално. И така, как работи тази схема? Първо да започнем с изходното състояние, след което ще направим една авария и да видим какво се случва. Изходното положение на схемата е следното. Ключът е в положение изключено. Ако сме свършили часа и някой е свободен. Аз ще се постарая да свърша с тия трички, за да може да имаме материал за по-натам. Така, ключът е в положение изключено. Връзка между клема 3 и клема 5 няма. Първият нормално затворен контакт на изключвателната бобина е в затворено положение, защото изключвателната бобина не е заработила. Първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение, защото прекъсвача е изключен. Към изключвателната бобина на прекъсвача е подаден отрицателен потенциал, но положителният потенциал се прекъсва от ключа. Ключът е в положение, всъщност следващия ред е този. Вторият нормално отворен контакт на изключвателната бобина е в отворено положение, защото изключвателната бобина не е заработила. Връзка между клема 3 и клема 4 на ключа за управление няма. Вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача е в отворено положение, защото прекъсвача е в изключено положение. И към изключвателната бобина на прекъсвача е подаден отрицателен потенциал. Положителният се прекъсва от ключа и от вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача, който е в отворено положение. Завъртаме ключа в положение включено.
Както виждате, схемата по никакъв начин не се променя, защото връзка между клема 3 и 5 няма, както между клема 3 и 4. И след което подаваме команда за включване. При подаване на команда за включване има връзка между клема 3 и клема 5 към включателната бобина е подаден положителен потенциал през първият нормално затворен контакт на изключателната бобина, както и през първият нормално затворен блок контакт на прекъсвач. Прекъсвачът включва и включване на прекъсвача се отваря неговият първи нормално затворен блок контакт и се затваря неговият втори нормално отворен блок контакт. При пускането на ключа, ключа се връща в положение включено. Но контакта залепва и не се отваря. Тоест тук имаме връзка. Така. Ето това е положението на ключа. Връзка между клема 3 и клема 4 нямаме. Вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение, но тъй като ключа е в положение включено, положителният потенциал се прекъсва и прекъсвачът остава в включено положение. Възниква авария и заработва релейната защита. При заработване на релейната защита, нейният контакт се затваря, при което той е с самозадържане, този контакт, при което се подава постоянен положителен потенциал към веригата за изключване на прекъсвача. При подаване на такъв положителен потенциал, през контакта на релейната защита, протича ток, който протича и през изключателната бобина на прекъсвача и прекъсвачът изключва. При изключване на прекъсвача се отваря неговият втори нормално отворен контакт и се затваря неговият първи нормално затворен контакт. Но едновременно с изключване на прекъсвача, т.е. с заработване на изключвателната бобина, заработва и нейният втори нормално отворен контакт, като ето по тази верига се осъществява самозадържането на изключвателната бобина, а нейният първи нормално отворен контакт едновременно с затворенето на вторият нормално отворен контакт се отваря и прекъсва веригата към изключвателната бобина. Да повторим. Разбрах. Къде? На ключа. Не разбирам. На ключа. На ключа. Аз съм я показал точката, вие не... В смисъл, това е повреда. И така, до кога тази верига остава в това положение? Тоест, прекъсвача вече вие не може да го включите, не може да го изключите. Прекъсвачът остава блокиран, затова се нарича блокировка против многократно включване и изключване, до отпадане ето на тази верига. Когато отпадне повредата, тогава прекъсвате веригата за самозадържане на изключвателната бобина, отпада нейния втори нормално отворен контакт,
затваря се нейния първи нормален затворен контакт и веригата и схемата, разбира се, след като се зачисти повредата, т.е. когато отиде оператора и приеме сигнал от съответното реле, и схемата се връща в изходно положение. Няма нищо сложно. Нали? Нещо ясно? Какво? Въпроси имате ли до тук? Добре. Всичко сте разбрали. Ще видим. Как, след като сте разбрали всичко, кой контакт се използва за преобразуване на включвателния сигнал към в изключвателен? Този. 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 Ще върнем се. Закачам се. Така. Ами, разбрали сме се, че непрекъснато ще ви провокирам, за да може, когато сте сигурни и когато виждате нещо и то е вярно, да говорите сигурно. Да, неуверени сте. В определени моменти трябва да правите смелост и да кажете да, това е. Разбира се, дори да не сте прави, тук е мястото, където може да сгрешите. Разбира се, извън университета, има конкретни финансови измерения. В университета е въпрос на обучение. Следващата схема. Не ви разбрах? Аз не бих оставил това твърдение в този вид. Ако вие не сте гърмял уреди, добре. Но уреди гърмят. И не само това. Така че... Да, има случай, при който вие вече използвахте и пожарогасител. Да, така че... Така е. Така е, следващата схема. Тя е... Принципът на работа е абсолютно същия, какъвто е принципът на работа на първата схема. С оговорката, че имате две релета. Едно с... че имате едно реле, малко по-особено, с последователна намотка и с паралелна. Видяхте ли? Така. Това е едното задание, което имате. С последователна и с паралелна намотка. Другото задание е с две паралелни мотки. Ето е другата паралелна мотка. Дали не трябваше да го направя с друг цвят? Чисто е цвят, че чертая. Синичко, харесва ли? Сега ще взема път да ви направи курсовите задачи, съвсем да ви улесня. Е, това ли трябваше да ме попитате, когато записвам лекцията? Ми... Не мога да ви отговоря. Оцелихте нещо, което не мога да кажа за какво е. Включете, че като не мога да казвам. Не, не, за какво не ви гоня? Не. Имам някакво съмнение, ако е за... Може би, че са две бобините. Може би, че са две бобините, но самото буквено значение, ето тук, ако обърнете внимание, самото буквено значение означава, че са две бобините. Най-вероятно... Кой пункт е? А, това ли? Това ли ме питате? Не, не, аз това да ти е, че трябва да се затвърча, че напред и с кой бяха така.
Ще е добър, да има моточно или да има моточно. Защото имаше също и по-къде. Сега най-лесно да ви кажа да, защото е с две намотки, затова са две чертичките. Това е най-добрата отговор. Ако тази логика ви устройва, липса на друга. Така. Отново изходно положение на схемата. Да уточним как работят такова реле с последователна паралелна намотка или с две паралелни намотки. Намотката е за кратковременен режим на работа. Тази последователната е токова, т.е. тя трябва да заработи, след което цялото реле заработва. И ето това е веригата за самозадържане. Видяхте ли? Да, тя е напреженова за дълговременен режим на работа. Самозадържането на релето не изисква толкова голяма магнитна сила. Затова и понякога са използвали, и някога всъщност са използвали такива релета. Изходното положение на схемата е следното. Ключево положение е изключено. Връзка между съответните клеми на този пакет, които клеми не са написани, защото схемата е правена от студент за дипломна работа, няма. И положителният потенциал стига до ключа. Вторият нормално отворен контакт на релето за блокировка против многократно включване на прекъсвача е в отворено положение, защото релето не е заработило. Първият нормално затворен контакт на блокировъчното реле против многократно включване на прекъсвача е в затворено положение, защото релето не е заработило. Първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача. Питахте ме защо са пунктирите. Това е графично значение. Това е графично значение за блок контакт. И даже има и една точица. Ей тук. Ей тук. Има и една точица. Кръпче, да. Не, друго, за друго се слага. Та, първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение, защото прекъсвача е в изключено положение. Към включвателната бобина е подаден отрицателен потенциал, но положителен потенциал не е подаден. Ключа е в положение изключено. По следващият пакет на ключа, между съответните клеми нямаме връзка. Първата намотка на блокировъчното реле против многократно включване на прекъсвача не е захранена, защото веригата е прекъсната от ключа за управление на прекъсвача и защото вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача е в отворено положение, тъй като прекъсвачът е в изключено положение. Да включим прекъсвача. Завъртаме ключово положение предварително включване. Промяна в схемата, както може да се досетите, няма. Е хубава работа. И няма контрол зет сега. Е, да пробвам. Не, само ще направя релето. Вие видяхте къде релето. Това ще го гледате после на запис. Какво сте пишете, господино? Нека да се запишете, да ви чуят. И разбира се. Така. Ключа в положение команда включване. Съответно, връзка през ключа има. Положителният потенциал минава през първият нормално затворен контакт на блокировъчното реле против многократно включване на прекъсвача, който е в затворено положение
защото блокировъчното реле не е заработило. През първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача, който е в затворено положение, тъй като прекъсвачът е в изключено положение, и стига до включвателната бобина. Към нея е подаден и отрицателен потенциал. Прекъсвачът включва, при което неговият първи нормално затворен блок контакт се отваря и неговият втори нормално отворен блок контакт се затваря. Ключа в положение включено, през следващият пакет положителният потенциал не преминава. Първата намотка на блокировъчното реле и изключателната бобина на прекъсвача са захранени единствено с отрицателен потенциал. Прекъсвачът остава в включено положение. Пускаме ключа и пускането на ключа той се връща в положение включено, но контакта залепва. Той на предната схема имаше. Тоест, тук имате връзка. Подчертай и аз. Като залепне контакт, това означава, че при всички положения на ключа имате връзка. Или да? Контактът е залепнал. Заварява се контакт. На където ги въртите ключа, той е заварен. Да. Така. Той се... Разбирате ли, той си заварява, пък вие си превключвате ключа както искате. Той си седи заварен. И така, в положение включено ключа, въпреки че ето тук има връзка, схемата не се променя, тъй като първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача в отворено положение и прекъсва веригата. Нали? Завъртаме ключа в положение изключено, схемата отново не се променя. Подаваме команда за изключване и тогава вече имаме едновременно подаване на включвателна и изключвателна команда. Нека видим какво се случва. По този пакет, през този пакет преминава положителен потенциал, протича ток през първата намотка на блокировъчното реле и през изключвателната бобина на прекъсвача. Заработват едновременно както изключвателната бобина, така и блокировъчното реле. При заработване на изключвателната бобина, прекъсвачът изключва, съответно се отваря вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача и се затваря първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача. Едновременно с това обаче се е затворил и вторият нормално отворен контакт на блокировъчното реле, а се е отворил първият нормално затворен контакт на блокировъчното реле, като блокировъчното реле се самозадържа през тази верига, въпреки че пусковата верига през първата последователна намотка е прекъсната, т.е. тя е без напрежение. Тъй като първият нормално затворен контакт на релето за блокировка против многократно включване на прекъсвача е в отворено положение, се прекъсва включателния импулс и прекъсвачът остава блокиран до отстраняване на аварията. Когато премахнете ето тази връзка, не избрах конкретен инструмент, когато премахнете тази връзка, тогава веригата за самозадържане на втората на блокировъчното реле отпада,
съответно отпада вторият нормално отворен блок контакт на блокировъчното реле, т.е. той се отваря и се затваря първият нормално затворен контакт на блокировъчното реле и схемата се връща в изходно положение. Нещо ясно? Добре, както вече споменахме, схемата работи по абсолютно същия начин, когато имате релета, реле с две паралелни намотки. Видяхте къде е свързана другата паралелна намотка. Оговорката е, че тя работи само когато отново има подадено, когато има протичащ ток през изключвателната бобина на прекъсвача. И така, ето една пълна схема, която така най-често се използва в практиката, която ние вече малко по-подробно, доколкото е възможно, ще разгледаме с всичките нюанси. Това е схема с едно блокировъчно реле. Ето го. Съответно, ето му е веригата за самозадържане и ето контакта, с който се извършва блокиране в почвателната команда на към прекъсвача. Така. Тук няма описание. Какво беше АЦ? Телемеханично. АКЦ. Да го запишем тогава. Значи това е включване. Не е ясно, колега. Всичко се пише. Ясно е за вас сега в момента. Само, че какво ще се случи точно след два дена. Ами, колега, свободен сте да си тръгнете. Живеем в свободна държава. Та това беше... Аз докато си купя графичен пат, ще взема да се научи да пиша с мишката. Добре се справя. Дистанционно АК. Каквото кажете, това пише. Добре. АЦ е телемеханично. Место. Само предупреждавайте, като тръгвам да търкам, да натискам само бутона Е, че ще си изтрия всичко. Язък за писането. Моля? Така. Изходно положение на схемата. Нямаме подадена команда за телемеханично включване. Първият нормално отворен контакт за телемеханично включване е в отворено положение. Първият нормално отворен контакт за автоматично включване е в отворено положение, тъй като нямаме подадена команда за автоматично включване. Ключът е в положение изключено. И връзка между клема 3 и клема 5 няма. Първият нормално затворен контакт на блокировъчното реле по технократно включване пред свача в затворено положение, защото релето не е заработило. Първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение, тъй като прекъсвачът е в изключено положение. Към включателната бобина е подаден отрицателен потенциал. Като положителният потенциал е прекъснат от
контакти на релетата за телемеханично, автоматично включване и от ключа за дистанционно управление на прекъсвача. Вторият нормално отворен контакт на релето против многократно включване на прекъсвача е в отворено положение, защото релето не е заработило. Ключът е в положение изключено, връзка между клема 3 и клема 4 няма. Вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача е в отворено положение, тъй като прекъсвачът не е заработил към изключвателната бобина, е даден отрицателен потенциал, като положителният потенциал е прекъснат от ключа по този клон от веригата. Нямаме подадена команда за автоматично изключване на прекъсвача и първият нормално отворен контакт за автоматично изключване е в отворено положение. Вторият нормално отворен контакт за телемеханично изключване в отворено положение, тъй като нямаме подадена команда за телемеханично изключване на прекъсвача. Бутонът за ръчно местно изключване на прекъсвача не е натиснат и съответно неговият нормално отворен контакт е в отворено положение. Отрицателен потенциал имаме и насам, и насам. Така. Включваме прекъсвача. Телемеханично ще е най-лесно или автоматично. Затваряме контакта за телемеханично включване към включателната бобина през първият нормално отворен контакт за телемеханично включване, който е в затворено положение, тъй като е подадена команда за телемеханично включване, през първият нормално затворен контакт на релето против многократно включване на прекъсвача и през първият нормално затворен блок контакт на прекъсвача се подава положителен потенциал към включателната бобина на прекъсвача. Прекъсвачът заработва и отваря своя първи нормално затворен блок контакт, затваря своят втори нормално отворен блок контакт. Няма подадена команда за автоматично включване на прекъсвача. Ключът все още е в положение изключен. Връзка между клема 3 и клема 5 няма. Връзка между клема 3 и клема 4 няма. Вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача е в затворено положение, тъй като прекъсвачът е включен, но по този клон веригата е прекъсната от клема 3, от пакета 3-4 на ключа. Нямаме подадена команда за автоматично изключване. Първият нормално отворен контакт на релето за автоматично изключване е в отворено положение. Първият нормално отворен контакт на релето за автоматично за телемеханично изключване е в отворено положение, тъй като нямаме подадена команда за телемеханично изключване и бутонът за ръчно местно изключване не е натиснат поради тази причина и нямаме подадена команда за ръчно местно изключване. Прекъсвачът остава включен. Така. Но случайно в уредбата се оказва любопитен любопитен екземпляр, който решава да натисне някой копче. Случайно стига до копчето на прекъсвача, натиска го и го задържа, за да види какво ще се случи. Има копче, значи трябва да го натиснем. Натискаме копчето за местно изключване и го задържаме натиснато, за да видим какво ще се случи. Да, въпрос на любопитство. При което се подава положителен потенциал към включателната бобина през вторият нормално отворен блок контакт на прекъсвача, който е в затворено положение, и към релето против многократно включване на прекъсвача. И двете бобини заработват. Съответно, отваря се първият нормално затворен контакт на блокировъчното реле, затваря се вторият нормално отворен контакт на блокировъчното реле, затваря се, тъй като прекъсвача изключва, затваря се първият нормално затворен
контакт на блок контакт на прекъсвача и се отваря първият нормално отворен блок контакт на прекъсвача. Съответно, веригата към изключвателната верига е прекъсната, а блокировъчното реле остава захранено ето по тази верига. Така. Тъй като първият нормално отворен, нормално затворен контакт на блокировъчното реле е в отворено положение, се прекъсва включвателния импулс и съответно прекъсвачът остава в включено положение, докато не се премахне командата за включване, която останала. Релето са залепнали контакти. Да? Проведеме команда за цели механично включване и то контакт се задобавя и става за това. Да? Не. Принципно... Не е на принципа на бутона. Да. Би трябвало да е така. Значи представете, че залепне контакт. Говорим за аварийна ситуация, която е аварийна. Случва се контакт на реле да залепне. Но проблем е, когато контакт на реле залепне някъде. Защото като реле, релето като реле си е реле. Но когато говорим за това къде е включено това реле, заради залепване на контакт на едно реле, доколкото си спомням, бяха правили ремонт на един от генераторите в ПАВЕЦ Чирен. Не знам дали. Ами май това беше релето за обратна мощност или нещо подобно беше и влезе в граничен режим генератора, след което имало повреда вътрешни. Аз мисля, че това беше, което трябва да ви говоря за днес. Благодаря. Това, което остава, е да спра записа.